Уважаеми участници в третото издание на националния шампионат по офроуд, особено ми е приятно от името на община град Добрич, от името на кмета и от името на цялата добричка общественост да ви приветствам във връзка с вашето участие и да ви пожелая попътен вятър, успехи и успешно представяне на всички участващи в това рали. За кой път нашия клуб организира подобно шоу? Вече за четвърта поредна година, като трета поредна година състезанието е под егидата на Българската федерация по автомобилни спортове. Има един напълно женски екипаж, Ива Стайнова и Валентина. И има един смесен екипаж, Христо Калинков и Ива Бонева, която е навигаторка, а и в УТВ-тата има две навигаторки, Зорница и Денка. Трасето е рали рейд. Това е скоростния офроуд, който се провежда тип Дакар, да го кажем най-общото, защото това състезание в средите на офроуда е най-известно. Трасетите са много бързи. Те и затова ги харесват състезателите тук. При нас идват да карат с удоволствие. До сега 22 екипажа не е събирал нито едно рали рейд състезание в България. Това е най-голямото, което се провежда тая година. Тук при нас се закрива и шампионата последен кръг, така че ще се излъчи и настоящия шампион на България. Първия ден има два състезателни СС-а, две състезателни отсечки, която едната е 72 км, другата е 98. Значи това са 170 състезателни километра. През втория ден от състезанието в събота ще бъде по-натоварено, имат около 340 състезателни километра и последния ден са една бърза отсечка от 150 км. Къде могат всъщност зрителите да наблюдават? Къде са най-интересните места? Най-интересните места сме ги обявили на сайта на клуба ack-dobrich.com, като там има GPS координати. Това са места, тъй като трасето е много бързо, джиповите са бързи и това са безопасни места, където има наши хора, наши маршали и съдии, за да могат да се проведе състезанието безопасно. Награждаването ще бъде в 3 класа. Т1, това са състезателните болиди, така да го кажем. В клас Т2, това са почти стандартни джипове, които са разрешени минимални доработки. И в клас Т3 УТВ. Ще има генерално класиране за всички класове оверал. И ще има купи за състезателите.